92. Виждате колко е натечено, както се казва. Всички кучета в момента се регистрират и след малко ще главния организатор на изложбата, господин Йорданов, сигурно ще даде начало, за да започнем. До тогава добре дошли на зоналната екстериорна изложба на кучета Плевен 92. Организирана от кинологското дружество при Българската федерация по кинология с адрес към световното изложение Испания 92. Добре дошли! Yeah.
Goni žarki. Goni žarki. Ja vidim, ja sam već čekao šta je. Što? Ah, vida, tá?